На вашето внимание златен пръстен с тегло 2,49 грама. Сграден в центъра голям лунен камък с размери 10 на 8 мм. В изящна композиция около него са инкрустирани 6 диаманта на специалната бижутиви цена. Редкият и изключително красив скъпоценен лунен камък е шлифован в кръгла форма и е вграден в нежна златна конструкция. Дизайнът е класически и съчетанието на златото с скъпоценни камъни е съвършено. Особено впечатляващи са многоцветните нюанси от дълбочината на лунния камък. Насладете се на нежността и естествената красота на този пръстен. Това ви предлага бижутиви от своята впечатляваща колекция златни бижута на изключителната бижутиви цена. 6 диаманта и голям лунен камък с нюансите на дъгата ще красят вашата ръка, ще подчертаят вашият елегантен стил. Това бижу е подходящо за всяко време тоалет. Непринуденост и свежест, прекрасно украшение за всяка нежна дамска ръка. Златен пръстен с тегло 2,49 грама, украсен с голям лунен камък с размери 10 на 8 мм и многоцветни отблясъци сред блестящото обкръжение на 6 диаманта. Това е Бижутиви, единственият телевизионен магазин за бижута. Вашият шанс да притежавате истински скъпоценни камъни на достъпни цени, защото при нас цените наистина са впечатляващи. Златен пръстен с тегло 2,49 грама и редкия лунен камък в обкръжението на 6 изкрящи диаманта. На тази невероятна цена. Непринуденост и свежест. Желано украшение за всяка жена. Нежност, красота, елегантност. Това не е само бижу. Това е една завладяваща малка златна пластика. Изящно съчетание на злато и истински скъпоценни камъни. Бижутиви ви предлага още един шанс да притежавате красив и впечатляващ пръстен с тегло 2,49 грама, украсен с един лунен камък в нюансите на дъгата сред сиянието на 6 диаманта. Злато, скъпоценни камъни, впечатляващ дизайн, перфектно изпълнение. Едно бижу, което ще допълни елегантността ви на тази изключителна бижутиви цена. Обадете ни се!